И здравейте, хора! Здравейте! Днес, както и бяхме обещали с Монката, имаме нов човек в канала и това е моят приятел Левент. Да, това съм аз. И също бяхме обещали да изтеглим победителите от giveaway в петък. Днес е петък и ги теглим. Влизаме в това яко приложение. YouTuber Random Comment Picker. И така, през тези 5 дни се заредиха 7 коментара. И който на първо място печели от нас да играе един епизод или една поредица, ще решим с него. А който е на второ място, печели от нас интро. Добре, нека да видим. Но който спечели първо място да прави с нас поредица, ще натиснем който е най-много харесван. И така, цъкаме това. И честито Даниел Топалов, ти печелиш да направиш с нас епизод или поредица. Ще видим. И така, нека видим кой печели от нас интро. И също така, хора, очаквайте скоро да сменим картинката на 3 човека, защото, както знаете, ние на 2 човека. И очаквайте да се сменим скоро на 3, а още по-скоро може и на 4. Добре, нека видим кой печели интро. Това е Shadow Farmer, който печели интро от нас. Добре, аз бях Вилю, той беше Левент и чао! И чао!